Cumpleaños feliz, cumpleaños feliz, te deseamos feliz. Цунка и мука, тумката. Никой не песала. Честит да бъде този ден. Засмей се като хората. Аре, ще я певате или няма да певате? Айде. Колко път да ти пеем, а ти път. Абе, мръдни малко, след тия тули озъфния. Вчера в детската градина, толкова дари Двама, трима. Бедичица бе. Силушки светняха като кружки. За мозък и червана вън. Това не знае комплета. Пръски мозък и черва. Айде, де. Айде, не. Айде бе. Добре. Честит да бъде този ден, в който всеки Всеки пипа и на песен, давай. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Rock and roll! Добре се завиж, братче! Ай, сега. Сега, Таки, ти на гръцки няма да изкараш нещо, ма... Къщо изгасна на тортата, бе? Аре, ще говориш. Не, камерата загуби на пак. Чакай малко, удари пауза. Аз забравих, че... За после, чакай малко ти. То сплати ли Пак с... изгасна, бе. Коню. Пешо, ще ми става, мен. Нищо не става, майна. Аре, цеци. Сега като кажа аз, Цецо като каже, какво каже, и ще взема да представям, ще снимаш Росито и снимаш и Марио. Сестра ми и Николай. Е това, Николай, сега там после направим клипа с тебе. Тут Ангелина. Снима тя половин час да снима, бе. Абе, аз ще ма снимам. Мамо, Пешо, тя половин час да снима, бе. Палиш, газиш там свещи, ело. Добре. Е, това беше веселата част на нашето тази вечерно тържество. Малко сме закъсняли. Нали, повтарят се нещата. Да, повтарят се нещата. На предишния рожден ден имах също 43. Значи сега са истинските 43, които имам, нали? Знаете ли, че е хубаво? Вече наистина ставам на 43, една година вече устаряваме. По-малко съм от някои хора. Не устаряваме, устарявам. Добре, повтарям субтитрите, било устарявам. Добре. Еми това е. Тази вечер беше предвидено да бъдем... вечер. Не тъз вечер. Нали говорим на Белински, ма? Добре, вечерта беше предвидена за малко по-така, нали? Обаче виждате липса на много хора, тук празни столови, много ядене по масите. Така. И така, че единствените, които ме уважиха тази вечер, единствените, които ме уважиха тази вечер, са Николай. Спокойно, моето момче. Това е Николай, много добър мой приятел, един, който се оказва, може би ще остане от последните мои добри приятели. Така, Николай. Свършихме с него, де. Така, някога ти му дава шоколада, какво телевизор ли купа? Ето това е Марио. Марио за първи път го виждате в нашите такова, не всъщност за втори път го виждате, да спомняте си хита, който направи фурора, който беше с целувката на Малина. Нали, това е Марио. Нали, съвсем сериозно казвам, момчето е... Слагаме го също така един от най-добрите ми приятели. Това беше риската на Рикито преди малко. Така, Марио, просто... Нямаме думи, двама се разбираме само като се погледнем. Това е Роси. Съпругата му. Росто за първи път е в нашето участие. Тя също беше участничка в хита в Made in Malina. Нали, Kiss Made in Malina. Няма значение, това е сестра ми Таня. Аз от приятелите ли съм или не съм? Сестра ми от фамилията, няма значение. Наш човек си е, познаваме се. Еми, това е. Липсват много хора, виждате празните места, Марианела няма. Виновен е вируса, братче! Виждате, няма я Марианелчето, няма я Герги, няма го Герги, няма я Багранчето, няма го Диди, няма я Галина. И аз на кой коня говоря и ми изгоря песен това. Сега по другата изгасна. Сега па другата, неща да остаряваме, неща. Така, няма я Галина. Галино! 3 години! Няма ти го проста, моето момиче, няма ти го проста. И пари няма ти дам за рождения ден, да знаеш. Какви пари, коньо? Кой дошъл, кой ме уважил? Никто виж как уважи момчето. 3 годинки. 3 годинки, тъй. Тя е болна, бе. Това е. Болна не, братко. Ножно сепа. Това беше.
Това беше просто предвидено. Само тройката ли ще другаш? Петре, да си жив и здрав. Чакай, да, то момента за духане майна. И за песни. Няма какво се чукнем. Напълнете ще шампанско, де. Шампанско е сега попнете. Това после, като сложим шампанско, трябва да има и сълзи. Това е... Няма нищо. Така ще държиме. Той се разсипа да гасли си вещи. Оя, духа и си лапата там. Нещо става. Съшипа и гъста, коньо. Проклета работа, знаеш колко Братче, е ден. с моята, карай с моята. Нещо ги Петя! Гаси лампата. Тъй. 3, 4, само да певате. Cumpleaños feliz, cumpleaños feliz, cumpleaños pelarates, cumpleaños feliz. Rock and roll! Браво! Няма да е кой. Той пък гледа за тройката и за Махайте с тази камера. тройката за баба ти ще го гарда. На 3 годинки е пиче. Няма значение. Ясно ли? Това е. Това беше моят рожден ден. Закъснял. Това беше първо. Чакайте, сега ще видим торта. Това е. И... Нека да поздравя и операторът зад камерата. Аре, сприте с камера. Спри камерата. Ще стърва така, ма. Се виждат те. За тази загубена кола. Каква, махни пръста там, бе. Снимаш ли ти нещо? Снима. Как се опулил. Чак сега махна пръста. Това е. Тук сме с Цеци. Цеци до сега в 4 наши предавания лъчване на рожден един на Петър. Или 3. Лъжим 3. 4. 3 с камера, 1 без камера. Това е. Аз ако съм на вас, ще си натопам от тук. Целувка де. Айде. Това беше. Айде. Чакай, целувката по-близо. Защото не знам къде е зума. Той има копче, Тио. Тио, тя ти ме чупен зъб. Зума, си е България. Айде, си копче, де. По-момиското нежно лице. Твое малко и нежно русо момиче с разплакани сини очи. Не наснимай сълзите, кристални чисти. Много умееш да плачеш, плачи. Изтривай сълзите, кристални чисти. Щом умееш да плачеш, плачи. Чакай. Прегръщай ме, Алуба, за моята изневяра. Целувай ме, макар и сълзи на очи. Повтаряй куплет. Каквото е, че други ме целуват. Нали съм твоя, сега и то за
Плясате по-бавно. По-бавно. One song special for this man. Peter. C'est moi. Yes, I know. Of course. I like this man. Yes. Yeah. Why? I like man. Men's. Also mens. What? Не знаех, че си обърната, ма не си. No problem. I fuck you, man. No problem. А, дабл. Специално за теб. Нещо нежно. Не знам какво ще излея, ма не си. Каталина, ти остави само спомен. Каталина, чуй, върни се пак при мен. Знам, че някой ден ще дойдеш с топли сълзи пак при мен. Каталина, ще те чакам нощ и ден. Каталина, ти остави само спомен. Каталина, чуй, върни се пак при мен. Каталина, ти отрече любовта ни. Каталина, чуй, върни се пак при мен. Много благодаря. Марио заспива. Тръгваме, ей сега. За къде бързи, ма? На здраве. Сега се възнимавам. Кариньо мио. Ти ще караш, Роси? На здраве аз. И влак на колата. Много сложно. Това вече ще превърнем транспорт. Си ми цяр лекарство. И на моето Сърце верен Господар, ти си ми Бога, Ама не много, ай сега де. ми цяра и на моето